Скъпи съграждани, празникът ни започна с изпълненията на духовия оркестър при Народно читалище Съгласие 1862 с диригент маестро Васил Шейтанов. Предстои да чуем руския марш «Прашание славянки» в изпълнение на вокална група «Пятница 13» при Народно читалище «Зора» 1945. Песента «Де е България», която ще бъде изпълнена от Пламена Комитова от гимназия Васил Левски с музикален педагог Донка Мавродиева. В 1878 година, след 505 години османско владичество, ямбулци вдишват първата си свободна глътка въздух. На това място, подобаващо и вълнуващо, те посрещат авангарда на 23-я донско-казашки полк, начало с полковник Николай Яковлевич Бакланов. На вечерието на освобождението Ямбул е един средно голям град с около 8000 души, добре развиващ се в пределите на империята. Многовековното съвместно съществуване между отделните етноси вече поне на повърхността е създало едно впечатление на баланс в отношенията между българи, турци, арменци и други етноси. Живота в града тече равномерно по установен от вековете ритъм. И обявената през 1877 година война между двете империи, руската и османската, която влиза в българската история като освободителна, първоначално като че ли не прави впечатление на местните жители. Заради това, защото те вече достатъчно дълбоко и жестоко са се опарили от голямото московско през 1830 година, а спомена за онова, което се е случило през май 1876, когато Каргуна, българската част на града, едва е била спасена от артилерията на Шевкет Паша, още пари. И заради това, както града, така и неговите жители не обръщат внимание много в началото на войната. Но нещата се обръщат след първото овладяване на Стара Загора. Тогава пламъка в очите на българите заблестява. Османците много бързо се събират по къщнината и поемат път към Одрин.
Свободата е като че ли на една ръка разстояние. Но всичко е много за кратко. Както сочат историята и военните действия, руснаците трябва да напуснат Стара Загора и да поемат към Шипка. Завърналите се турци вече не са уния добри съседи и кумши от преди две седмици, например. Те проявяват своята агресивност и враждебност прямо българското население. Напрежението още повече се усилва тогава, когато Плевен пада през декември 1877 година, руснаците правят марша си през Балкана и масово настъпват в Тракия. Тогава вече всъщност настъпват най-тежките дни за нашия град. Новата 1878 ямболци посрещат в страх от неизвестното. Дори са се сурвакали на 30 срещу 31, както сочат съвременниците, защото не са знаели дали ще посрещнат новата 1878 година. Петте дни на ужаса, така ще опишат съвременниците дните между 12 и 17 януари. Тогава, когато града всъщност изживява своята Голгота. На 12 преминава турска част, редовна войска, която се установява в подножието на днешния хълм Боровец. Унищожават лозята и градините под хълма и при отстъпването си запалват хълм Боровец. 13 всъщност януари е най-тежкия за ямболци, защото тогава са запалени двата християнски храма Свети Георги и Света Троица в Каргона. Направен е и опит да бъде взривен без стена. 14 и 15 войските пък опожаряват, разрушават и ограбват много български домове в Каргона. На 16 януари през града, през целия ден, се точи една 10-хилядна армия отстъпващи турски войници. И заради това, сутринта на 17 януари, града е пуст, както е студено, никой не се движи, всички очакват поредния набег. Заради това, около 17 часа, когато от към Сливен идват руснаците на полковник Бакланов, никой не излиза да ги посрещне. Малко конфузна ситуация, нещо с което руснаците не са свикнали. Те преминават покрай Безистена, идват тук, до това място, където тогава, колкото и странно да ви се струва, е било края на възрожденския град Ямбол. Спират, конете тропат нервно, войниците са намусени, а командващите говорят накъсано. И тогава всъщност съседните къщи, които са се укриват българи, чуват руска реч, излизат, мълвата много бързо се разпространява и посрещат подобаващо, с много веселие, с много вино, с много благодарност руснаците на ямболска територия. 143 години е животът на няколко човешки поколения, но споменът за онези паметни събития от преди толкова много време е ярък и жив. И това е така не само заради свидетелствата на съвременниците, обрисувани с богатата палитра от чувства, мъка и печал пред страданията на ямболци в петте дни на ужаса, неверие пред избавлението, радост и екзалтация от жадуваното и дългоочаквано освобождение. Помним, защото ценим свободата, защото днес никой от нас не може да си представи какво е някой да има пълна власт над имота и живота ти. 505 години чуждо робство, 5 века чужда власт. Човешкият разум не е способен да побере всички претърпени насилия и унижения над българите за тези векове, милионите убийства, потурчвания, кръвен данък, продажба в робство. А колко са жертвите само в нашия град, и то за 5 дни? 17 януари 1878 наистина е велик ден за Ямбол, защото той възкръсва за нов живот. Най-накрая се сбъдват въжделенията и молитвите за сладката свобода, най-ценното благо за човека. Не само днес, но всеки ден трябва да се припомняме за героизма на нашите предци, които са съхранили на родност, вяра и език в тежките условия на робството. Какъв
героизъм и себеотрицание си и изискват да се изправиш срещу модерно въоръжената с западно оръжие османска армия. Разнопосочни са оценките за освобождението на България, но не можем да пренебрегнем факта, че въпреки обещанията за помощ от Западна Европа през вековете, България беше освободена от войските на православните държави. Русия, подкрепена от Сърбия, Черна гора, Румъния, както и войни от други националности. Днес отново изразяваме нашата дълбока признателност към българските възрожденци, родолюбци и опълченци, към хилядите войни, сражавали се и загинали далеч от дома и от своите семейства, към всички участвали в тази освободителна война за нас. Подклон пред паметта им, честит празник! Благословен е нашият Бог всякога, сега и винаги, и во веки веков! Амин! Слава на Тебе, Боже наш! Слава на Тебе, Царо Небесни, отещи от Дух на истината, който си навсякъде всичко изпълваш! Съкровище на благата, подателя на живота, дойди и се всели в нас и ни очисти от всяка скърнота и спаси благи нашите души! Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни помилвани! Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни помилвани! Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни помилвани! Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега, винаги, овеки веков! Амин! Пресвета Троице, помилвай ни, Господи, очисти греховете ни, отпусти беззаконията ни, свети, пусти и сили немощни ни за Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега, винаги, овеки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, бъде Твоята воля, както небето е на земята. На същия ти хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, как ние прощаваме на длъжниците си. И не веждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух сега винаги и во веки веков. Амин. Много я ле. Светя от кмета на община Ямбол и Общински съвет Ямбол.